на нацията. Залата беше открита официално. Старши треньорът на Куманово се казва Любослав Лукович. Сега виждате тук, обаче Левски не успя да се възползва от първото владение на топката и въпреки, че спечелиха две борби под чуждия кош, играчите на Константин Вапазов не успяха да отбележат. Сега гледаме как ще отговорят и баскетболистите на Куманово. Игра на ниския пост на тежкото крило Иван Мишкович, който обаче не успя също да стигне до коша. Ники Върбанов срещу Лукович. Ники Върбанов, между другото, е втория играч на Левски в горе-долу добри позиции в класацията по ефективност, индивидуална ефективност. Другия е Брендан Хит, който обаче изиграл само 3 мача в Европа-Балканската лига. Хубаво тук излиза от заслон Младенович, след това хубава комбинация и естествено очаквания Урош Лукович открива резултата за македонския тим. Брендан Хит тук играе 1 на 1, успя хубаво с тази крачка да си създаде ситуация да остане свободен, но стрелбата му дойде къса и нещата се развиват по познатия начин. Мариан Младенович разпределя топката към Димчевски, който веднага пак сваля топката на ниския пост. Хубав пас, отличен пас на Мандич, който дава шанс на Мишкович да вкара нови две абсолютно безпроблемни лесни точки пред заспалия поглед на защитата на Левски. Знаете, Левски идва от един много интересен матч в неделя от Националната лига на България, в която преодолява много тежък дефицит в двубоя си с рилски спортист. 12 точки на почивката, 18 станаха те в третата четвърт и едва тогава играчите на Левски се събудиха и успяха да направят един рядко срещан обрат. Така че да видим какво ще ни предложат днес. Тогава в този матч 3 души бяха с най-голям принос за успеха. Това са Христо Захариев, Ланел Чалмърс и Павел Иванов. Сега най-после Ники Върбанов успява да отбележи. Виждате, и той не е много доволен, защото трябваха му много опити, за да стигне до коша, но все пак е важно, че не позволихме, че Левски не позволява на своите съперници да се откъснат повече в резултата. Ето пак Вукаш и Мандич. Добра защита на Захариев, който плесна топката, тя се удари в кръка на Мандич и владението се връща в Левски. Христо Захариев в много от мачовете на пръв поглед не се вижда много по игрището и в същото време е лидер по пресечени топки, а доста често и един от най-добрите реализатори на отбора с хубав индивидуален пробив и добра стрелба. Много грешен, глупав пас на Ники Върбанов. Закъсня естествено тук и да парира връхлитащия към коша с номер 9 Мишкович и съответно Левски са наказани с тази светкавична контра и здраво разтърсване на коша след забивката с две ръце. Иначе Върбанов чакаше да бие чедър, затова се забави, но не си прецени крачката, не прецени разстоянието и това съответно доведе до този много лесен кош. Отбелязан, както ви казах вече, от Иван Мишкович. Дълбока, дълга пейка, независимо, че днес с отбора са и двама от юношите на клуба на Левски, Евгений Хаджирусев и Герасим Николов, но така или иначе техния ред може би няма много скоро да дойде да се появят на терена. Чалмърс пробва пак. Въобще Левски започнаха много небрежно да подхождат като че ли към някои от мачовете си, въпреки че се работи много сериозно с тренерския щаб на сините. Много често, може би, някакво високомерие се появи, като че ли, че лесно ще дойдат победите. Те познават много добре Куманово. Тази година играха два пъти, това е третия мач помежду им и двата мача завършиха с успех на столичния тим, но това, както виждате в началото на матча, не се забелязва по никакъв начин. Тази куца крачка на изключително опитния Джумен Джонс. Уилкинсън току-що смени Николай Върбанов, виждате го с номер 5 срещу Лукович. Иска му бъде отсъдено нарушение сега на Майк Уилкинсън, който дойде съвсем наскоро последното попълнение на тима в края на трансферния прозорец. Ето тук. Това не е никакво нарушение, честно казано, защото и Урош Лукович си беше вкарал лявата ръка в тялото на Уилкинсън. Но това е решението на тримата съдии. Лошото е, че Левски продължават с тези супер небрежни движения в защита. Остават огромни свободни пространства и сега Димчевски се възползва от това. Ивица Димчевски прави 8 на 2 в полза на Куманово и нищо чудно съвсем скоро да видим прекъсване за български отбор. Иначе се вижда в началото на матча, че двата отбора играят лична защита.
че опитват да извадят преимущество от добрите качества на Лукович под коша. Често свалят топката на ниския пост домакините, а също така движението, което се създава около Лукович и това, че се сбива около него, създава пакет от такива възможности, пространства, като сега в момента за Иван Мишкович, и при 10 на 2 след 4 минути игра няма нищо по-логично от това треньорския щаб на Левски да вземе тайм-аут. Неизбежно разсеяно отношение към нападението и още по-брутално невежество в последните отиграния в защита, абсолютно неприсъщи за изключително опитен, добре структуриран отбор като Левски, носител на Купата на България от този сезон и се прицелил към още 2 титли. Кара се на американците в Вазов. Защо бягате толкова близо? След като вземем борбата, бягайте отделно, на широко. Закон, който задължително трябва да се спазва, когато става дума за опит да се играе бърза атака или бърз преход от защита в нападение, бърз транзишън. Нещо, което за съжаление от началото на матча в тези 4 минути не виждаме в Левски, но на пейката на Левски има също така много интересни играчи. И Павел Иванов, за когото казахме, и Джорджи Мичич, Майкъл Уилкинсън вече влезе в игра, и Стефан Георгиев второ винаги може да даде нещо със своя опит, защото той със сигурност е човек, който има преимущество на горните етажи, работи много добре главата му и много добре мисли. Да не забравяме, разбира се, и Димитър Ангелов, също един изключително опитен играч. Сега опит пък за преса от страна на домакините, които поне със сигурност ще ограничат времето за изнасяне на топката в нападение, което сега виждате тече. Не виждаме часовник за 24 секунди, но това няма да ни пречи да следим какво става. Най-после хубава комбинация за Левски. Добър пас към Майк Уилкинсън и той успява с тази дясна полукука с табло да кара втория кош за сините в днешния матч. А виждате как Христо Захариев опитва да изолира Мандич и непрекъснато се стреми с лявата си ръка в този случай да бъде на пътя на топката, с което пресече връзката към Мандич. Мишкович сега отново комбинира с Мандич, който ще бъде със сигурност най-ефективният в нападение. Отново хубава игра за слон контра за слон. Голямо пространство за Мандич и той успява, за Мишкович, простете, и той не успя да вкара. А сега тактическо нарушение, с което естествено Мариан Младенович, поинтгардът на Куманово, просто спира бързата атака на Левски. Естествено тези разлики от 6-8 точки не са нищо, но аз лично се дразня точно от това, че някакси има моменти, в които играчите на Левски като че ли забравят точно за какво са дошли и за какво са се събрали. Има и моменти като този, в който хубаво тръгване на Христо Захариев предизвиква ново отборно нарушение. Този път фаулът е на Иван Мишкович. Ситуацията закъсня, опита се да го хване дори за лявото коляно. И това е нещо, което няма как да забелязваме от съдиите. Отлично ще мина с подминаване Христо Захариев, но му стигне малко сила. Лошото е, че и след борбата в нападение не успя да вкара Майк Уилкинсън, но за сметка на това Христо отново се пребори за тази отскочива топка в нападение. Предизвика Мишкович да извърши още едно нарушение, което е добре, защото ще го извади сигурно от игра за малко. И бележи 2 точки за Левски и получава бонус от един наказателен удар след този втори фаул на Мишкович. Няма за сега реакция от тренерската скамейка от Любислав Лукович. Не успя да вкара Христо Захариев, но пък Джумейн Джонс, който има страхотен усет към борбата към коша, отново успя да отплесне топката. Сега Захариев към Майк Уилкинсън и поредна къса стрелба. Не знам, трябва да се свикнем вече с тези рингове. Меки се събират, но виждате късата стрелба, пък праща топката близо до играчите на Куманово и беше лесно да спечели борбата. 10 на 6. Много пропуснати атаки, за сега ниски проценти за Левски. Вукашин Мандич, обаче той с ербол. И благодарение на колективното усилие на Уилкинсън и Джумейн Джонс, топката отново е във владение на Левски. За да ни покажат Вукашин Мандич, пропуснаха част от атаката, но пък той взима отново борбата. Равенство има, но беше оставен сам Ивица Димчевски, простете. Сега свободни пространства. Джумейн Джонс, както и в матча с рилски спортисти в неделя, на няколко пъти се опитва да търси атрактивната развръзка на атаката, вместо рационалната. И сега тук, вместо да отиде и да влезе в тялото на Урош Лукович
и да атакува с лявата ръка с табло при поднасянето. Той реши да подава към Лайонел Чалмърс. Пък Лайонел Чалмърс в този момент, колкото виждам, беше сменен и сяда на фейката на Левски. С номер 6 се появява Джордже Мичич за сините. Хубав аут, от който нищо не се видя. Добре, че аз не отговарям за продукцията в Куманово, защото ще да дигне доста голям скандал за това незнайно какво движение. Смяната в състава на Куманово. Яневски влезе на мястото на Иван Мишкович. Яневски с номер 5. А сега ето чува свирката и връща топката назад. На Брендан Хейт не му отива. Тук ще има смяна, защото Младенович има поне две лични нарушения и прекъсване сега за Куманово. Брендан Хейт трябваше да залъжи, че поднася с дясната ръка, за да си изпроси два наказателни удара. Той не знае защо реши да връща топката назад. Така със сигурност, ако естествено не са попаднали вече в бонус играчите на Куманово, може и да няма наказателни удари. Просто не съм сигурен дали е четвъртия или петия фал. 5 лопти! 5 топки. Досъна много Мирослав Лукович. U napadu ja kažem strpljivo, nemoj da žurite bre, ishitreno, hoćemo da odigramo dužu kreću, da dođemo do čiste pozicije, ovo je šut, bez veze, finta šut za prodno да стигаме до чисти позиции, не имаме отворени стрелби. Ушай Върбанов, ти чуваш Върбанова. Мачке! Влиза Върбанов, ти го пазиш. Финта, ако може продно твое uz levo, ali gledaš da ga digneš na rame da položiš gore. Ovdje проблем je obrana. Биеш от ляво, да дигнеш по-рано и след това да поднесеш. Това бяха указания, не видях към кого, може би към Младенович. Няма смяна за сега за него, ето го поставя на терена. Да, топката ще бъде вкарана под коша. Върбанов се върна. А за първи път в игра се появява за Куманово Рой Стивен Парен. Ройс Парен. Той е доста отровен гард. Спомняте си гостуването на Куманово взема. Сега тръгва Джордже Мичич веднага по крайната линия в хубав опит за пробив. И Ивица Димчевски го фаулира. Сега не знаем защо репликира съдията. Очевиден фаул. Опит да го изтласка с тяло. Христо Захариев му показва в кадър, не знам защо. Беше въвлечен в тази ситуация и ето двата наказателни удара. Левски рядко играят с Уилкинсън и Върбанов едновременно, но Уилкинсън е изключително опитен, играва много пъти като четворка, така че не е странно. Нико Враниш с номер 6. Немане Враниш. Мичич обаче с поредна града. Втори пропуснат наказателен удар за Левски след този на Христо Захариев преди малко. Левски са 2-0 всъщност. Са изпълнявали до сега два наказателни удара. Това е първият път. Беше при Коши фал. 10 на 9. Паран излиза тук, опитва да постави заслон на Вукашин Мандич. Не успя много добре. Сега пак играе с топката. Стана за малко мисмач. Добре си покри отново човека Брендан Хейт. Агресивна защита на Левски, която принуди Вукашин Мандич да изстреля топката в края на атаката. И отново възможност за играчите на Константин Папазов да поведат. Търси позиция под коша Николай Върбанов. Съмнение за крачки при получаването, но след това хубаво отиграване с лявата ръка. И Върбанов извежда Левски напред с 11 на 10. Паран, пазен от Брендан Хейт. Виждате, играят широко тук с опити за заслони. Излиза през трима души Вранеш. Веднага пак към Вукашин Мандич. На него му удобно, той по традиция играе по лявата страна на коша. И виждате как хубаво се завря под Христо Захариев. И веднага с табло с дясната ръка бележи, за да върне преимуществото на своя отбор. Ето, сега пак Захариев сбърка, но веднага реверансите върнат. Огромно пространство за Брендан Хейт, който въобще не се страхува от Лукович. Хубаво с една дълга крачка напред.
И след това с хубаво параболично движение поднесе ето тук, защото преди това Вранеш закъсня нечовешки, можем да му пуснем парчето и закъсня, ужасно закъсня. Забрави си човека, Лукович нямаше време да направи една крачка напред, за да парира значително по-ниски от него Брендан Хейт. Върбанов близък план. Трудно ми е от тук да разбера дали му свириха нарушение. Смяна още една за Левски. Павел Иванов се появява за първи път на терена с номер 11. Ако това е... Да, точно така. Беше той сменя Христо Захариев. Мандич ще вкара топката в игра. Ето го в средата с очилата е комисарът Тоби Перков. Този човек не се нуждае от никакво представяне. Между другото, легендарна вратовръзка, не знам дали знаете, но това е една от любимите вратовръзки на Константин Папазов, който му е подарък от най-добрия европейски треньор в последните 15 години Желко Обрадович. Шулкович с ужасяваща кука. Може би някакъв такъв момент за микробрейк, за малък пробив в страна на Левски. Ако успеят да реализират и тази атака, ще бъде чудесно. Сега обаче беше отсъдено нарушение на Шулкович. Това пращане по Върбанов на линията. Старши съдията Зоран Шутулович моля да приведе в ред екипировката си, за да не използвам класическата българската на сегаща, защото звучи доста гадно. Ники Върбанов трябва да бъде определено от доминиращия център в българското първенство. Не винаги му се получава. Понякога прави страхотни мачове, понякога изпада в едни дупки, които не е ясно точно как може да бъде изваден от тях. Но сега важното е, че бележи. Беше и човек, който даде за първи път предимство в матча на своя отбор при 11 на 10. 14 на 12 вече за Левски. И 15 на 12. Това е момент, в който Върбанов ще бъде сменен и на негово място влиза капитана на отбора Стефан Георгиев второ при 15 на 12, 90 секунди преди края на първата четвърта. Паран, Вранеш опита да направи мрежика на Стефан Георгиев, но той много добре усети посоката на топката, да не затвори с краката си и извади извън очертанията на игралното поле. Захариев и Павел Иванов ще се борят днес през цялото време с Вукаш и Мандич. Павката, Коеш е малко по-хитър, нямаше да позволи да му свирят този фаул, но той така, че той самия съкрати разстоянието, той потърси тази игра тяло в тяло и след това не се дръпна на време. Ситуация, в която просто по-опитният играч изменти съдиите и точно това се опитва със сигурност сега Папазов да обясни на своя баскетболист. Ето го пак Вукаш и Мандич. Намалява на една точка и почива малко по-дълго, защото Мандич е изключително важен за отбора си, а е на почти 32 години вече и съвсем нормално малко повече се изморява, затова допълнителна минута с тези две, които са почивка между първата и втората четвърта. Ще получи на пейката. Уилкинсън, крачки. Опита се да направи някаква връзка с Стефан Георгиев, който беше взел позиция с гръб към коша за пост-ап, да играе долу под коша, но не стана. Просто тръгна с крачки Уилкинсън и нещата отиваха не в посоката, в която той искаше. Добре, още един път къса стрелба. Този път Мариан Яневски с номер 5. Който също се появи преди малко на терена. Глупости на търкалета сега. Пас зад гърба и Меджик Джонсън не играе в тази зала, пък и
Сигурно това от Чалмърс не може да бъде сравняван с Меджик. И ето борба в нападение и лесен кош. Много лесен кош за Иван Мишкович. Последно нападение за Левски. Ниска резултатност тази първа четвърт. Много грешки от двата отбора. Слабо начало на нашите сънародници. След това успяха да се върнат в матча, да поведат с 15 на 12. Получиха 4 безответни точки в края на частта. А ние прекъсваме за реклама. Любимият ти спорт на малкия екран с подкрепата на Global. Представете си автомобил, който запазва въздуха по-чист, с който си постоянно в мрежата, с който всички се чувстват по-защитени. Представете си, че е 500. Просто по-голям. Новият Fiat 500L. Младото поколение творци в съвременното изкуство. Гледайте в Ателие, документалната поредица на телевизия Алма Матер, в неделя по БНТ 2. Евроинс. Мазда пренаписва правилата. Връщаме се отново в Команово. Изминаха 26 секунди от началото. Домакините загубиха една топка. След това Левски опитаха да атакуват, но пасът на Николай Върбанов към Джумейн Джонс не стигна до него. Все пак топката беше извадена извън очертаната на игралното поле и Левски атакуват. Имаше малко набиване на канчета от страна на Папазов на почивката между двете части. Левски имат проблем с много лошия процент стрелба до момента. Джорджи Мичич извършва първото си лично нарушение в момента. Левски са стреляли 17 пъти за 2 точки и са вкарали 6 от опитите си. Имат и 2 пропуснати тройки, което прави общата им стрелба само 32% срещу 41% за Команово. Те също не са вкарали нито една от тройките си, но са 12-7 за 2 точки, което е доста добре. Имат 5-0 от тройката. Левски имат и 2 пропуснати наказателни удара. Водеха в борбата преди началото на тази част с 4 борби. А сега виждате, правят 2 бързи нарушения и двата пъти Мичич закъснява. Отваря се голяма възможност, голям коридор под коша за пробив. И сега вече ще има и 2 наказателни удара. Просто забави се и двата пъти Джорджи Мичич. И много лесна възможност за Иван Мишкович сега отново да се разпише в коша на българския си съперник. Иван Мишкович е най-резултатният играч на Команово в първата четвърт. Вече 9 точки с тази и 6 борби в матча за сега. Докато за Левски Николай Върбанов е с 6 точки, Христо Захариев с 4, а Брендан Хейт, Майк Уилкинсън и Джорджи Мичич имат съвсем скромен актив. Хейт и Уилкинсън по 2 точки, Мичич една. Вече 10 точки за Мишкович и 18 на 15 за Команово. Не се получи тук заслона, затова Захариев идва на помощ от слабата страна, отляво. Но веднага след това идва и друго нарушение, което ще видим забавно повторение. Фаулът е на баскетболиста с номер 12 Дарко Станимирович, който видяхте сега в близък план. Отново пас, който не мина.
Ето за тази небрежност говоря, когато преди малко ни показа Джумейн Джонс. Добре, че и Ройс Парън тук беше вкаран в неприятна ситуация. В опита да играят красиво. Македонците сбъркаха също, но топката остава в тяхно владение. Хубаво излезе от заслон. Много хубаво излезе от заслон сега Неманя Вранеш, но стрелбата му беше къса. И Павел Иванов получава от Христо Захариев за поредната къса стрелба. Николай Върбанов отново близо до борбата. Фаулиран от Янески. Много нарушения за минута и 40 секунди, вече 3 фаула. Ето Янески, който ще бъде заменен. Ще седне на пейката. И се връща Урош Лукович. За сега поне преимуществото на Урош Лукович под коша е неутрализирано. Въпросът е играчите на Левски да бъдат по-концентрирани в защита, да не допускат такива лесни точки и лесни пробиви, като преди малко. Хубава стрелба сега. Отново на Христо Захариев и 17-18. Извинете. Играят тук хендов. И най-после късметлийска куца тройка за Команово. Ау, каква пък бърза атака, като на забавен каданс върнаха Левски. Хубаво подаване към Джумейн Джонс и той реши, че защитника срещу него няма никакво значение. Павел Иванов спира тук атаката на съперника. И още един път внимание за Вукашин Мандич. Нова смяна. Връща се Мариан Младенович, който сменя Ройс Парън. Вранеш трябва да вкара топката в игра. Папазов си говори Здравко Ротешич. Тодоров и Перков казва, че всичко е наред и матчът може да продължи. Няма да се дадат лесно играчите на Команово пред своя публика. Не е като в Прищина. Браво. Джумейн Джонс тук пак надхитри съперниците си, успя да излъже Мишкович. В крайна сметка да вземе борбата при втория път. Хубав пас на Брендан Хейт, но за Ники Върбанов такова отиграване в движение е трудно. Добре, че и Брендан Хейт, и Павел Иванов успяха да вземат борбата. А сега Павел Иванов е сам на тройката, но ужасно дълъг шут. И този път от Джумейн Джонс топката излиза. 3-4 опита за атака в едно владение на топката, без да се връщат в своята половина за играчите на Левски. За съжаление, отново ниска ефективност и продължава това, за което говорихме преди малко. Лошата стрелба, лошите проценти, които държат отбора на Левски все още в ролята на изоставащи. Да се надяваме, че все още е правилното определение и дефицита няма да бъде задълбочен. 3 минути изминаха вече от втората четвърт на двубоя. Време е да ви кажа все пак, че новините на БНТ 2 с Филипа Иванова са на почивката на матча. Вукашин Мандич сега бележи. Ще ви го напомня още един-два пъти това. Предполагам, че ако Левски пропуснат и тази атака и получат кош, ще има пак тайм-аут. Ники Върбанов срещу Урош Лукович. Опитва срещу него, макар че изглеждат тези атаки като на забавен каданс. Ники Върбанов се справи много добре и днес за сега поне прави добро начало в този двубой. Младенович комбинира с Янески. Заспаха малко. Янески се чуеше какво направи Вукашин Мандич, обаче отново и отново напълня за себе си с много правилни индивидуални решения. Сега закъсня Христо Захариев. Беше трудно вече да затвори коридора към коша с крака. Остана пространство свободно за Мандич. Смени се Ланел Чалмърс и Майкъл Уилкинсън. Сменят съответно Павел Иванов и
Николай Върбанов. А лошото е, че Левски много лесно загубиха топката. Докато гледахме повторението, единството, което чух, беше някакъв съдийски сигнал, но явно не са се справили с изнасянето. И ето как се използва Урош Лукович. Става смяна. Мисмач нисък висок. И Лукович остава сам и добавя. Левски май пак не вкараха кош, който не видяхме заради повторенията. Ще е забележки към реализацията, но няма значение, ще ги пропуснем. И сега, за съжаление, ново нарушение. Този път той е на Христо Захариев. Мандич е много неприятен проблем. Трябва много да се внимава с него. Отново той. Пак срещу Захариев. Играе му 1-1. Добре, че Уилкинсън и Лайонел Чалмърс тук се сбориха за топката. Артистични са. Сърбите винаги са изключително артистични. Знаете го много добре. Вукашин Мандич тук обаче имаше известно право. Защото Чалмърс тук удари топката в него и след това топката точно от тази позиция не се вижда. Се удари и в краката на Лил Чалмърс. Но да кажем, че съдиите това не са го видели. Хубав пас отново на Джумейн Джонс и отново блокирана стрелба. Христо Захариев трябва хем да пази Вукашин Мандич, което е много трудно, и освен това да бъде ефективен в нападение. И затова в момента някакси нещата много не му се получават. Отлична комбинация пак на Команово и лесни точки, и при 30-27. Простите, при 29 на 23-30 на 27 глупости. Втората най-голяма разлика за домакините. В матча, след като повелха с 10 на 2 в началото и прекъсване за отбора на Левски и Константин Папазов. Точно по време на този тайм-аут, още един път ще ви кажа, че по времето на матча може да видите новините на БНТ 2. Това е трудно да бъде спрян, затова го атакува. Отива там, Юрек! Коби, колкото да ти бие! Ама не си сам, бе, той голяме, бе! Чувате и Брендън Хит, който казва, трябва всички да играем по-добре. Защита един срещу един, да си помагаме, което да ни даде възможност след това и добре да имаме добри позиции за борбата. Близък план Чалмърс. Разигра се страшно срещу рилски спортист, кара изключително важни точки онзи ден в второто полувреме. Брендън Хит тогава беше длъжник в нападение, завърши само с 4 точки. Хит. Традиционно за него. Хубав пробив. Игра 1 на 1. Отляво с лявата ръка. Остави ли се пространство за Брендън Хит, той е като неуловимите отмъстители. Няма как някой да стигне до него. Опит да се изпроси нарушение тук. Няма да стане. Захариев към Чалмърс. Втория опит за заслон на Върбанов беше по-добър. Урош Лукович се опита да го изхвърли там. Това отвори добро пространство за Христо Захариев, който веднага го използва и предизвика Вукашин Мандич да го фаулира. Ето тук, 1-1, и беше явно мокро. Ники Върбанов, видяхте при опита си за тази крачка назад, се подхлъзна и така повлече и Лукович върху себе си. Сега двамата си говорят. Димчевски се завръща на терена, той започна стартовата петица. Завъртя се един-два пъти и после постоя малко повече на пейката. Точен е Христо. По този начин с тези две точки изпреварва Ники Върбанов и вече той е най-резултатният играч на Левски с 10 точки при 29 на 27.
Тук един на един опитва се да се освободи, да излезе от заслон Мариан Младенович. Забавиха малко нападението. Веднага викат на помощ Вукашин Мандич. И сега добро решение на Чалмърс. Доста хитричко се измъкна тук. Успя да предизвика Младенович да изкара топката. Пак Брендан Хейт, но тези фалцирани удари се вижда, че излизат. Всичките опити такава по-завъртяна топка да се вкара се удариха в ринга и излязоха. Не знам защо опитват пак. Лукович. Ето и той с някакъв подобен опит. Сега възможност за Левски да изравнят. Захариев към Хейт. Чалмърс. Уилкинсън. Пак Чалмърс. Глупости на търкалета. Извинявайте за този израз, обаче ето какви глупости правят американските играчи, когато не играят максимално концентрирано. И това веднага доведе до изключително лесни 2 точки при 2 на 1, изчистено превъзходство за Команово на бързата атака. Захариев пак решава да пробие отляво и успява. 12-та точка за Христо. Далеч от коша, Димчевски. Сега тръгна Захариев с поредната пресечена топка да атакува. Веднага нарушение на Мариан Младенович, който спира атаката. Младенович се седне на пейката. Значи хубаво да реши да смени посоката Христо. Бързи ръце, успява наистина добре да пресича. Това е едно от много силните му оръжия. Брендан Хейт отново реши да се надиграва. Остана топката в негово владение и тук обаче получава чадър от Урош Лукович 2 минути и 4 секунди преди края на първото полувреме. Имаше възможност да изравни, но този път превъзходството в ръста на Урош Лукович, което както виждате сами е доста солидно. Урош Лукович е висок 213 см. Беше в полза на Лукович, но Левски се връщат на шофьорското място след тази чудесна тройка, карана от Павел Иванов. Ако на него и на Христо Захариев им тръгне, както и на Хейт и Чалмърс, са обречени играчите на Команово. Сега пак добра работа в защита. Беше поставен в неудобна позиция Урош Лукович, сбърка паса. Хубаво подаване на Брендан Хейт към Павел Иванов. Той пък малко като че ли не прецени разстоянието от коша. При това поднасяне с лявата ръка. И прекъсване за Команово, които ще по този начин прекъсват ритъма на Павел Иванов преди изпълнението на наказателните удари. Който че ли май е по-удачният вариант, по-успешният вариант е да вземеш тайм-аута преди фауловете. Onda ga bankuj Zakarijeva! Bankuj ga onda! Alo! Bez priče, alo! Bez priče! Alo! Sljedeći napad! Igramo trojku! Mace! Ali budi na strani ti ovoga Mandića! Da mu sputiš loptu dole! Igraš 1 na 1! Uroče, ti u leđa, mačke! Ti raširi! A ti nemoj da stojiš sad u terojstvom odu! Otvori mu ugao za dodavanje, bre, da šuti! Da, drugi, ajde minuti! Ajmo! Край на прекъсването, поредната порция на караници получиха играчите на Команово. Наблизо план за Брендан Хейт, който беше в основата на това нападение. Спаса си в ляво към Павел Иванов и Павел, който изпълнява 2 наказателни удара. Успява да ги отбележи, да ги вкара и двата.
И Левски вече водят. Захариев отново в борба с Вукашин, Мандич. Урош Лукович с много сериозно дърпане назад. Шанс за Левски отново, защото топката скочи в добра посока и Павел Иванов успя да я хване. Павел Иванов отново, Уилкинсън, добро движение на топката, няма за къде да се бърза вече, но Ники Върбанов не е готов да хване такъв пас. И Брендан Хит трябва да го знае. Браво на Майк Уилкинсън. Ето това е хубаво да пазиш човека си отпред. Мариан Яневски въобще не беше готов. Равенство тук 4 на 4. Захария вижда, че няма да стане и стиска топката. Пазов иска да се забавят нещата. Захариев пак тръгва 1 на 1 и отново е фаулиран. И то от Вукашин Мандич, което е много добре. И май това е третия му фаул. Трябва да проверя. Още повече това не се и отбелязва кой знае колко своевременно в електронната статистика. Не, втори фаул е това за Мандич. И пак Христо Захариев на линията. Добър край на първото по време за Левски. Има 44 секунди. Т.е. Левски ще имат последно владение на топката. Успява Христо да вкара. Вече с 14 точки. Най-много от всички в матча. Мандич излезе. Не, да, точно така. Излезе, на негово място се появи Яневски. Ето, той сега опитва да пробие през Павел Иванов. И свириха нарушение на Николай Върбанов. Така реши старши съдията Зоран Шутулович. Ето тук. Да, натисна го малко с дясната част на торса си горе. Има такова нещо. ...27 секунди. Левски трябва да изтиска часовника максимално преди да даде топката на съперника. Два сполучливи наказателни удара за Неманя Вранеш. Естествено Брендан Хейт ще дроби здраво. Сега обаче тръгва да пресича. Излиза пак с хендоф от Уилкинсън. Избърза с тази стрелба, но много хубава тройка за Брендан Хейт. Имаше позиция, беше поставил човека му далеч назад. Още, че докато гледаме тези повторения, се губят игровите ситуации. Папазов е доволен, напуска с вдигната ръка. Левски водят с 39 на 33 в края на първото полувреме в първия си двубой от плейофите на Еврохол Балканската баскетболна лига. Ние приключваме за сега. Остава ви с новините на БНТ 2 и Филипа Иванова. А след това ще се върнем отново в залата в Куманово, за да проследим и второто по време на този интересен двубой, в който Левски води с 39, за да спре бързата атака на гостите. Левски започнаха лошо, губеха с 10 на 2, след това си върнаха контрола върху матча, повеждаха на няколко пъти, 39 на 33, 6 точки е най-голямата разлика в тяхна полза. Христо Захариев е най-резултатен за Левски. Върбанов също започна добре, имат 8 точки, възможно сега за 10-та. Отлична игра за слон контра за слон между него и Христо Захариев, и за Ники Върбанов нямаше никакви проблеми да стане втория играч в български отбор с двуцифрен актив. А Урош Лукович само можеше да го гледа отблизо, защото му остави много голямо пространство. Сега обаче веднага лесно ни връща 2 точки Иван Мишкович. Както ви казах, няма да се предадат лесно играчите на Комарово. Джумейн Джонс плонжира, след като Мишкович игра с топката. Мишкович пък е най-резултатни играч на домакините. Ройс Парн нарушава правилата тук срещу Брендан Хейт. Майк Уилкинсън смени Върбанов. Захариев хубав финт, създаде си добре тази ситуация с един дрибъл.
За съжаление се разминаха и Уилкинсън и Джумейн Джонс с топката. Пара атакува. Комбинира с най-добрия играч на домакините Вукашин Мандич и след това Христо Захариев нарушава правилата срещу него. Въпреки че днес е световния ден на шегата 1 април, този мач си е съвсем истински. Сега добра защита за Левски. Успяха да го владеят, но са 3 срещу 4. Това не пречи на Брендан Хейт обаче да се заложи на тройката. Видя, че има подсигуряване под коша в лицето на Джумейн Джонс и втора тройка за Брендан Хейт в матча, трета за Левски. И най-голямата разлика отново в полза на столичани. 9 точки, 44 на 35. Много лош пас към Лукович. Неприятни минути в началото на второто полувреме за домакините от Куманово, които нямат ръка срещу Левски в този сезон от Балканската лига. Сега Лукович отново нарушава правилата срещу Майк Уилкинсън. Втори фаул на Лукович. С 3 е само Младенович. Янески влиза с номер 5. Предполагам, че на място на Лукович. Малко Уилкинсън ще изпълни два наказателни удара. Христо Захариев 14 точки. Брендан Хейт и Върбанов с по 10. И сега ще се появи някъде и Уилкинсън. Павел Иванов е с 5. Джумейн Джонс с 2. От другата страна 12 за Мишкович, 8 за Мандич. Паран тук. Обаче неговите намерения бяха разгадани от Брендан Хейт, но след това Вукашин Мандич беше най-съобразителен. И въпреки че разликата беше станала 11 точки, тя се връща отново на 9. На ниския пост опитва да играе един Джумейн Джонс. Подхлъзна се загуби равновесие, но Майк Уилкинсън ни показва отново добрата си стрелба от средно разстояние и вече с 6 точки става четвъртия по резултатност в Левски от началото на двубоя. Няма това как да мине, само че не трябва да се губи борбата. Мариан Янески овладя борбата в нападение и Вукашин Мандич отново бележи. Връхлетя върху Уилкинсън, но там в зоната, където няма как да бъде отсъдено нарушение в нападение. Знаете, малкият полукръг, вътре в синия пръхмъгълник. Нарушение сега. При опита да покрие идващия след добра игра на пик н рол Брендан Хейт. Иван Мишкович нарушава отново правилата. Павел Иванов влиза за български отбор на мястото на Захариев. Още една смяна. Неманя Враняш идва за да пази Ларен Чалмърс, който ще вкара топката в игра. Не се получи много добър заслон, но Павел Иванов все пак успя да излезе и да получи. Няма как да комбинира с Уилкинсън, затова дава топката на Брендан Хейт. Фаул в нападение сега свириха на Павел Иванов заради този артистизъм на Вукашин Мандич. Павката втори път се хваща на номерата на Мандич. Виждате много добре, че първият човек, който заби лаките тялото на съперника, беше Вукашин Мандич. След това, че той артистично се дръпна назад и падна на земята. Подчертава, че има съприкосновение с играч на съперника и въпреки опита си и хвалбите, които казахме за тримата съдии от Черна гора, които са Зоран Шутулович, Радомир Войнович и Здравко Ротешич, те се хванаха отново в капана, а сега, за съжаление, Брендан Хейт не успя да овладее топката и получи приятелски поздравления от първия ред на публиката в залата в Куманово. Отново Захариев на терена. Павел Иванов не се задържа дълго. Не знам. Нарушение на Брендан Хейт. Тогава забавено повторение. Отново Вукашин Мандич. Да, има фаул. Хубаво Мишкович. Нямаше човек около него, защото хората бяха сбили около Мандич и естествено два наказателни удара за Мишкович, който обаче ни прави
реверанс. Вукашин Мандич и Иван Мишкович са на резултатите за Куманово с по 12 точки. Остава си същото положението. Джумен Джонс с 6-та борба става лидер в този показател за своя отбор. Брендън Хит е втори с 5, с 5 и Христо Захариев. Добър пас на Джумен Джонс под коша към Майк Уилкинсън и ново нарушение. Мариан Яневски го извършва. Напълно Майк Уилкинсън. С огромен опит. Стана дума Гърция, Русия. Човек, който имаше огромни договори, за съжаление си остана за дълго време вкъщи, но по този начин пък успя да бъде привлечен в Левски благодарение на приятелството си с Чалмърс. Както се казва, аз съм пряк свидетел на последната част от преговорите за неговото привличане. Много професионално се отнесе към нещата, бързо дойде, смени, появиха се терена Джордже Мичич с номер 6 и Димитър Ангелов с номер 7. Майк Уилкинсън бележи своите съответно 7 и 8 точка с най-добър принос в нападение за отбора си от началото на второто полувреме, който изминат 4 минути и половина в този момент. Перън. Поредна неуспешна стрелба от разстояние. 6-та борба и за Брендън Хит. Неманя Враеш не успя да се справи. Митко Ангелов пък не беше готов да стреля. За сметка на това добро дълго движение на топката отвори позиция на крилото, където чакаше Лайонел Чалмърс и след неговата тройка задължителен тайм-аут за Куманово, защото нещата не изглеждат вече никак добре. 53 на 39 в полза на Левски. 14 точки разлика. Първата четвърт спечелена с една точка от Куманово, след като повелоха с 10 на 2. Те допуснаха 13 точки срещу само 6 в своя полза, след което 24 на 17 в втората част и сега 14 на 6 в третата. Трябва да се говори, казва старши треньорът Любослав Лукович, който също не познава спокойния тон по време на матч. Дайте да получим malo, да трчimo. Jednim laganim poenom, dva lagana poena se vratimo igru. Neću samo da šutete trojku iz nelogične Не само situacije. тройки, не стреляйте само тройки. Едно от две игралния под коша могат да ни върнат в матча. Pa cigali ti stigo, bre. Ajmo, komando. Лукович се връща, ето го Мандич отново. Добре се справят баскетболистите на Левски. Аз им сипах малко в началото на матча, но те започнаха изключително небрежно, разсеяно, с поредица от нелепи действия в защита. След това обаче успяха да се върнат, да намерят един по-добър ритъм на отиграване на ситуациите. Започнаха да си налагат надмощието, спечелиха тотално борбата под коша. И това им помага. Виждате, играчите на Куманово общо взето нямат правилни решения. И сега Мариан Младенович тръгна да търси някакъв пас, само че никой не разбра къде отива топката. Опитва се Враеш тук да излезе пред заслона. Нахака се точно пред Върбанов. И този допълнителен пас на Младенович беше много неприятен, защото Ивица Димчевски остана само тройката. Сега нарушение срещу Джордже Мичич. Много на Вукашин Мандич, което вече трябва да е третия му фаул днес. Така и Мишкович, и Младенович, и сега Вукашин Мандич са с по 3 лични нарушения. А Джордже Мичич изпълнява 2 наказателни удара. Вкара и втория. Това ще направи преднината на Левски още по-сериозна. 55 на 39. Левски може би трябва да се чувства вече с единия крак в финалната четворка, на която евентуално могат да станат домакини, макар че и Балкан, ако успеят да преодолеят Теодо, което според мен е абсолютно
постижимо, ще имат много сериозна възможност като отбор с нова зала да добият правото на домакинство на финалния турнир. Сега пак Вукашин Мандич успя да отбележи 14-та си точка. Мичич, здрав заслон на Върбанов, който сега влиза вътре. Лъжливи движения на Мичич. Тези финтове му нарушиха баланса и затова стрелбата беше толкова остра в дясната част на ринга. Младенович няма как да пробие тук. Държи контрол върху топката. Времето тече. Пак Мандич тръгва да играе един на един срещу Джорджи Мичич. Точно с това гадно промъкване под тялото вкара последните си два коша. Хубаво се намества и успява от тук отдолу с дясната ръка да поднесе. Няма кой да го парира. И прекъсване за Левски при 41 на 55. По-скоро 43 на 55. Don't need to give them confidence. Right in front of them. We prepared number 10, number 9 to be with the ball. Играем по този начин. Само им даваме самочувствие за Папазов. Number 8 on the court. Always run. Control this finish. I don't need to take more time out this corner. What is this 4-0? Не искам да взимам повече прекъсвания в матча. When the pair can come up. It'll be foul. Те са в бонус, също така казва Папазов. Използват това пресека на нарушения. 3 минути и 36 секунди според моите сметки остават до края на третата четвърт на този матч. Влиза планово Швукович. Чалмърс тук се опитва да получи. Брендън Хит взе топката от Джорджи Мичич. Бър фронткорт за Левски и тримата играчи с много голям опит. Уилкинсън и Върбанов също са добра връзка, като тежко криво и център. Ще видим дали това ще донесе успех за сините. Мисмач сега. Лукович излезе срещу Чалмърс. Бързо покриха, обаче Върбанов не можеше топката да стигне до него, но Чалмърс срещу Лукович. Отровна тройка за 58 на 43. И Левски връщат аванс от 15 точки в своя полза. Стрелбата от тройката днес на Команово мисля, че може да бъде повторена дори в двора на някои училища, ако излезем сега. Дори аз бих могъл да повторя тяхната успеваемост от тройката. Въпреки преклонната си възраст. Виждате какви глупости правят пак македонците. Пречиха един на друг. Не се получи тук, но успяха да вземат борбата в нападение. Мариан Младенович. Много, как се казва, подтикван от публиката да атакува, но това не се получи. 15-1 са от тройката Команово. Аз хващам на бас, че сега по сако отивам и ще вкарам 2 от 15. Естествено, може би не от игра. Мичич хубаво подава, хубав финт на Хит, с един дрибъл се доближи до коша и нарушение на Димитър Ангелов, което колкото и да ми е симпатичен Митко, е нещо, което той често прави в опит да се пребори под коша, използва понякога някои не особено приемливи движения с ръцете. И сега Вукашин Мандич, пък, който ни показва от началото на матча, че добре подчертава всяка такава ситуация, но залепи едно нарушение. Папазов се чуди кого да пусне. Евгений Хаджирусев за малко се видя в кадър. Син на Бой Хаджирусев, който е юноша на Левски и след това дълго време се занимава с булбаскет. Едно от огнищата, в които се поддържа интереса към детско-юношеския баскетбол в България. Младенович към Мандич.
Връщат си по един пас. Този път се хвана Чалмърс на финта. И най-после някой от Команово вкарва и това е отново обичайният заподозрян Иван Мишкович. Чалмърс тук срещу Лукович. Използваха момента, в който беше доста разконцентрирана защитата на Команово. Сега вече идват последни секунди, може би, за атака. Пак Митко Ангелов срещу Лукович. Опита се нещо да хитрува там, да се промуши. Не става. Папазов виках фал. Няма вече, закъсняха, изпуснаха тази ситуация за тактическо нарушение, но добре се организираха в защита сините, само че сега при този заслон Уилкинсън не трябваше да оставя такова пространство на Мандич и отново долу стана пусто и съответно наказание и отново разликата е само 11 точки. 47 на 58, след като Мишкович се изравни с Мандич. Има вече също 16 точки. Христо Захариев остава с 14 за Левски, но в Левски са по-разпределени точките между много повече хора. Пак Чалмърс през Лукович. Лукович май ще сънува кошмари до вечера. Няма да може да спи. Виждате 2,13 срещу 1,83-4. Лио Чалмърс не е повече в никакъв случай, дори с кецове. И втора страхотна тройка. Мандич. Сега Христо Захарев като че ли успя да го надхитри. Може ли така да се остави на ринга топката? Край на третата четвърт. Ние прекъсваме за реклама, а Левски имат малко време за последни изводи, но водят комфортно в резултата. Мазда пренаписва правилата. Любимият ти спорт на малкия екран с подкрепата на Global. Фиат. България излиза срещу Гърция в решителен двубой за оставане в групата си в Купа Дейвис. Звездното присъствие на Григор Димитров прави нашия квартет фаворит за двубоя в Атина. Димитър Кутровски, Тихомир Грозданов и Динко Халачев ще бъдат достойни партньори на номер 15 в световния тенис. Гледайте срещата от втора група на евроафриканската зона България-Гърция от петък до неделя пряко по БНТ 2. Евроинс. Фиат. Десет секунди след началото на четвъртата част Вукашин Мандич отново предизвика Христо Захариев да го фаулира. А наставленията на Любислав Лукович, старши треньора на Команово в почивката между третата и четвъртата част, бяха да се пази преса на пълна цяло игрище при всяка възможност, че могат да се върнат в матча. Сега, за съжаление, ново нарушение. И Христо май ще трябва да седне на пейката. Влиза Павел Иванов на негово място. 47 на 61. 14 точки. На пръв поглед изглеждат доста удобна преднина. В третата четвърт Левски спечелиха с 22 на 14. Имат вече по-добри проценти в стрелата, но виждате какво прави Вукашин Мандич. Колко опасен може да бъде, дори с човек до него. Ръката на Павел Иванов беше близо, но той закъсня с реакцията. Сега фаул в нападение.
И ето, виждате колко лесно може разликата да бъде стопена. Павел Иванов, две грешки една след друга, веднага след влизането си. Първо и си изпусна човека. Не, Мики Върбанов обаче не прави фаул в нападение, не Павел Иванов, въпреки че не го показват тук. Така че пак му се извинява в момента, защото това остана далеч от нашите очи, заради многото повторения, които гледаме едно след друго. Мандич пак. Джумейн Джонс идва да помага. Близо на хендоф играе Янески. След това парирана стрелба на Неманя Вранеш и Левски си връщат владението на топката. Малко спокойствие може да бъде внесено в техните редици с един кош, да кажем. Ето е ситуацията. Има малки съмнения за нарушение на Джорджи Мичич, но няма да обвиняваме съдиите за това. Крайна сметка топката е във владение на Куманово и поредна такава отчаяна тройка от разстояние. Няма как обаче това да проработи. Дори в всякакви такива идеални ситуации. Майк Уилкинсън, браво тук на Брендан Хит, веднага отива да застане между двамата и вече изправени и Майк Уилкинсън и Иван Мишкович спортсменски се поздравяват. Това беше като не спортсменски фаул на Мишкович, но ето още тук, браво. Тук двамата се разбраха. Нещо, което е определено много по-професионално, отколкото някои изпълнения по време на полуфинала на Купата на България между Балкани и Черно море, но няма да се връщаме толкова назад. Уилкинсън стабилен. Отбеляза първия наказателен удар, но пропуска втория. Все пак отборът му има нападение. И смяна и в Левски. Уилкинсън излиза. Връща се Ники Върбанов. Уилкинсън с 9 точки, колкото има и Лил Чалмърс, с по 10 Брендан Хейт и Николай Върбанов и 14 Захариев. Вукашин Мандич с 19. За Куманово и Мишкович с 16. На ниския пост получава Джумейн Джонс. Само че неговите пасове са доста остри и Ники Върбанов пак не беше готов. И вместо да вкарат 4 точки в едно нападение, Левски вкараха само 2 и бързо получават. Сега на контра. Съмнение за нарушение на Брендан Хейт, неотсъдено, но пак неуспешна стрелба и фаул на Павел Иванов. Неприятно пропадане в нападението на Левски. Отново хубаво подчертаване на нарушението от Неманя Вранеш. Точно това артистично падане предизвика бурните реакции на публиката, които чувам в слушалките си. Захариев с 4 нарушения. Единствени от Левски с проблеми с фауловете. Не всъщност другия е Павел Иванов, който успя сега да овладее топката и е фаулиран от Вукашин Мандич. И Вукашин Мандич също с 4-то нарушение. Там Мишкович е другия с 4 фаула. Преди малко получи 4-ти срещу Уилкинсън. Трябва да се играе по-хладнокръвно, по-внимателно, да не се форсират стрелбите. Защото много лесно разликата от 16 точки станат 10. Ето сега и Мичич сбърка, направи крачки, защото му беше натисната топката там. Не е много в час Мичич днес. С най-висок коефициент на полезно действие за Левски е Христо Захариев. След него Брендан Хейт и Майк Уилкинсън, който има 9 точки, 6 борби. Левски са вкарали много малко точки под коша, 24 срещу 38. Питат се тук да натиснат заслона. Закъсня Брендан Хейт и естествено Ройс Перън сега го наказва заради това. Беше много далеч от човека си Брендан Хейт. Чалмърс.
Виждате, разликата стана само 8 точки. Върбанов е сам, естествено тук никой няма да му пречи, защото той няма как да стреля от тройката. Чалмърс дърпа си човека, хубав коридор си отвори. Павел Иванов пита да се пребори, но не успя и ето 6 минути и 50 секунди преди края на матча. Нищо не е ясно. Разликата е само 8 точки. Владението на топката в полза на Команово. Успява явно да ги надъха Любислав Лукович, макар че тази преса, за която той говореше, ние я видяхме в последната четвърт. Финт и ето. И 6 точки разлика. Прекъсване за Папазов. След хубавата комбинация между Неманя Вранеш и Урош Лукович. на 62. До края на матча има много време. Левски са вкарали до момента в тази част една точка срещу 9. Говорим да правим комбинация фланелка. Какво правите? Странно пропадане. Мишкович с дабъл-дабъл. 16 точки, 11 борби. Команово вече имат повече, 10 стрелби повече от Левски, 58 срещу 48. Въпреки това Левски продължават да доминират в борбата под коша, но не могат да вкарват точки отдолу. 42 срещу 24. И грешките са 14 за Левски срещу 8 на Команово, цели 6 повече. Се чудите защо изведнъж виждаме такъв баланс на терена. Почти равен матч. 6 минути и половина преди края. Но си спомнете, че Левски загубиха миналата седмица в Прищина от 17 точки актив на полувремето. Брендан Хит, за съжаление, пропуска. Браун на Ники Върбанов максимално се пребори и не успя да овладее. Но поне спря атаката на съперника. Дава възможност на защитата на Левски добре да се подреди сега. Захариев се върна на терена. И Майк Уилкинсън се готви за смяна. Ройс Перен води нападението на Команово. Форсирано нападение. Времето почти изтича. Но отлично изигра тази ситуация Мариан Янески. След като преди това Неманя Вранеш не можа да си намери позиции и да стреля. И ето! Виждате колко лесно стават нещата. Левски продължават да са само с една точка в тази част срещу 11 на съперника. Много неприятна серия. За 4 минути и 20 секунди 11 на 1. Матчът стана отново интересен. Благодарение на здравата защита и някои неадекватни решения на Левски от началото на четвъртата част. Поредно такова. Прибърза при тази стрела Брендан Хейт. Правят си всякакви експерименти сините днес. Хубав финт. И ето виждате това допълнително раздаване на топката. Ройс Перен, слава Богу, не може да вкара. Тук страшен кълъбълък под коша и естествено Ланел Чалмърс с най-добра реакция и веднага след това Джумейн Джонс дава малка глътчица въздух на своите съотборници. Многото повторения, виждате страхотен пас на Христо Захариев вдясно. Многото повторения ни лишават от възможността да гледаме атаките. Добре, че тук тя още в зародиш. Джумейн Джонс опитва с тяло. Следващия път могат и да му свират фаул. Това са почти 3 секунди. Добре, този път неуспешна стрелба на героя от преди малко Мариан Янески. И сега нарушение в нападение от Брендан Хит. Хващат се тези неща и не сме на двора, за да спориш за фаула. Бутане с лакият на Ройс срещу Ройс Перен и съответно веднага фаул. Санкцията е неизбежна. На двора минава това. Може дори да се скарате здраво да има фаул или няма.
когато има трима съдии, няма как да стане. Ройс Перън отново. Брендън Хит нещо гледа, като че ли му е дошъл на гости в тях и му носи биричка на дивана. Уилкинсън, хубав пас, трябва да вкара. Браво, 66 на 60. Последни 4 минути текат на този двубой. Доста повече концентрация в защита е необходима на сините, за да бъдат спокойни в последните минути на матча. Висок заслон на Лукович. Перън отново тръгва. Уилкинсън добре запушва коридора. Сега този път най-после Брендън Хит е близо до човека си. Джумейн Джонс да видим. Надигран от Ивица Димчевски. Добре, че поне Ивица Димчевски влезе вътре. Зад дъгата за 3 точки. Хубав пас, но неточен, не особено точен. Хубава идея. Веднага Димчевски се пребори. Христо Захариев. Шанс за Команово да се доближат само на 2 точки. Захариев няма право да прави нарушение. Има 4. Добре затварят. Димчевски се промъкна. Майк Уилкинсън успя да овладее. По-малко от 3 минути до края на матча. Нарушение на Ивица Димчевски. Голяма драма. От лесен матч. Сами си създадоха затруднения. Лив Чалмърс. Също в сърцето на трансфера на Майк Уилкинсън, на пристигането на Майк Уилкинсън в България. Джумейн Джонс. Хо-хо! Супер важна тройка на Джумейн Джонс. В много добър момент пристига тя, за да направи разликата 7 в полза на Левски. Крив отбор са Команово, не може да се отрече. Сега добре се изстреля, пак използва това, че е една крачка назад Лил Чалмърс и Неманя Вранеш веднага успя да го изпревари и да тръгне към коша. Естествено Чалмърс избра правилния вариант да направи нарушение. 2 наказателни удара вече. Късмет. Вкарва втория. Разликата е 6 точки. Последни 2 минути и половина. Вече по-малко. Брендън Хит. Уилкинсън втори заслон. Става мисмач. Излезе срещу Лукович. Закъснява, обаче Лукович успя добре да покрие стрелбата. Но ето това е грешката на най-опитния играч. Браун. Отлична работа на Чалмърс. Висеше му върху гърба Ивица Димчевски, но той го изпревари много добре. Въпреки че Димчевски искаше нарушение, нямаше как да го получи. Вукашин Мандич, който сега поставя заслона, има толкова голяма отговорност върху гърба си, че не трябва да му се сърдим, когато прави грешки, защото виждате какво прави и след това веднага намира начин да ги компенсира. Отлична работа на Вукашин Мандич, 65 на 71, 21 точки за Мандич. Най-много от всички в матча. 5 души от Левски с двуцифрен актив, което пък е добре. Хубав пас. Браво на Майк Уилкинсън. Великолепна асистенция на Майк Уилкинсън и отново Чалмърс. Простете на Чалмърс, на Джумейн Джонс. Мандич има прозорец пред него. Събрава една човек и освободи пространство за Урош Лукович. 67 на 73. Малко повече от минута до края на матча. Прекъсване. Separate by 2 of us. Each team. Be smart. Don't give them to make some trees and some fast break. Бъдете умни. Не им давайте възможност да правят бързи атаки и да стрелят свободно от тройката. И двата отбора сме изправени пред две възможности, или да загубим, или да спечелим. Атакувайте хората, които имат по 4 фаула, бъдете готови евентуално за преса.
Ако можем след борбата да направим бърза атака, нека да я направим, ако не, естествено държим максимално нападението. Ето го още един път близък план Ройс Перън, както и Вукашин Мандич, който безспорно е лидерът на този тим и най-резултатният човек като средни показатели във всички мачове до сега от Еврокос Балканската лига през сезона. Преди да е започнало до играването на матча, да ви припомня аз, че уикенда може да гледате двубоя Гърция-България от втора група на Евроафриканската зона за Купа Дейвис с участието на Григор Димитров. И сега гледаме какво се случва с Митко Ангелов. Първият хендоф не се получи. Сега обаче играе хендоф с Брендън Хит, след като Чалмърс преди това мина покрай него без да може да вземе топката. Заслон. Ангелов получава, пробва тройка. Не успя. Имаше време още, може би, за атака. Мандич сега атакува. Отчаяни опити от тройката. Отлично под коша се пребори Брендън Хит. Фаулиран сега. Седма борба за Хит. 7 има и Джумен Джонс. Урош Лукович извършва нарушение 47 секунди преди края на двубоя. Не са още в бонус играчите на Левски, т.е. отбора на Куманово все още няма повече от 4 отборни нарушения. Ето го опита за преса, но Христо Захариев добре беше взел позиция. Манди чак сега го покрива, така че времето тече. И само един кош ще реши всичко в полза на Левски или едно нарушение. Ако вече това е било четвъртото за Куманово. Те обаче не правят фаул. Заслона на Уилкинсън не беше много добър, но пък за сметка на това Брендън Хит веднага го намери. Мандич пак с борбата, фаулиран от Майк Уилкинсън. 21 секунди преди края на двубоя. Всъщност и Митко Ангелов можеше да получи фаул. Той бръкна отдолу, от другата страна. Мандич естествено бележи. 22 точки за него. Опит за преса. 69 на 73 след 23-та точка на Мандич. Брендън Хит стиска. Перът го фаулира 16 секунди преди края. Теодой Балкан играят утре. Брендън Хит пропуска, което е малко, бих казал, недопустимо от негова страна. Вкарва все пак втория за 74 на 69. И сега нормално е да има още един тайм-аут, може би последен, за отбора на Куманово. Бързо кош и след това веднага фаул. Въпросът е дали играчите на Левски ще позволят това нещо да се случи. Много малко преди края. След като спечелиха убедително втората и третата четвърт с 24 на 17 и 22 на 14. Баскетболистите на Левски допуснаха това отпускане сега и са вкарали само 12 точки от началото на последните 10 минути. Може на Урош, който да вкара, да търси фаул, веднага след това нарушение от нас. Това е стратегията, която всеки треньор, не само Любислав Лукович, в момента трябва да предприеме. Нищо изненадващо. Въпросът е дали защитата на Левски ще успее да задържи няколко секунди топката, да натисне дори в задно поле малко при изнасянето, за да може да спечели време. Той всъщност не може да бъде от задно поле, защото е прекъсване и тя се вкарва в предно поле, разбира се, извиняйте. Вукашин Мандич естествено получава, Захарев го пази, Лукович прави заслон, става смяна, Уилкинсън остава срещу Мандич, Перън тук стреля тройка през човек. Ето това е нещото, което всеки треньор не иска и всеки треньор говори, че не трябва да става.
Идиотска ситуация. Отново закъсня Брендан Хейт. И след това кой го кара да прави нарушение? 8 секунди преди края на матча, победата, която играчите на Левски държаха в ръцете си, се измъква. Някаква смяна, нещо там, нещо Павел Иванов получава някакви наставления. Не можах да разбера точно какво става. Ройс паране на линията. Естествено Урош Лукович ще скача. Заедно с Мариан Младенович. Естествено влезе Ники Върбанов на мястото на Павел Иванов, за да затваря Лукович. Уилкинсън ще затваря Младенович. А Христо Захариев трябва да тича към наказателната линия, за да спре Перън, който нищо чудно да опита да пропусне наказателния удар и да търси овладяване на борбата в нападение. Точно така става, само че Христо Захариев взима борбата. Страшно меле под коша. Чалмърс стигна до топката и е фаулиран 5 секунди преди края. Ситуацията беше лесна за разгадаване. Въпросът беше да се неутрализира. Въпросът беше също така Христо Захариев здраво да стисне топката с две ръце, но това не стана. И сега Чалмърс е длъжен да вкара двата наказателни удара. Повече от длъжен. 5 секунди. Само че моето желание и за това задължение, което му стоварих на главата на Лио, не работят. И една тройка, ако той пропусне сега, който той прави, може да реши матча. Това трябва да е добавка на Урош Лукович, да видим дали е вътре във времето или не и да разберем дали матча стига до продължение. Супер нехайно поведение на Левски. Два пропуснати наказателни удара от Чалмърс. Преди това пропуснат наказателен удар от Брендан Хейт в момент, в който не трябваше да се пропуска. Небрежно поведение. Само 13 вкарани точки в частта срещу 27 на съперника. Сега да видим все пак има ли кош или не. Не, няма кош. Добавката извън времето. Край на матча. Левски все пак печели с 74 на 72 и въпреки тази лоша част, 25 на 13, а не 27 на 13, защото добавката на Лукович не беше зачетена. Печели този двубой. Ето виждате и резултата в отделните части. 16 на 15, 17 на 24, 14 на 22 и 27 на 13. Най-резултатен за домакините Вукашин Мандич 23 точки. Мишкович кара 16 точки, хвана 11 борби. Христо Захариев си остана с 14 точки от първото полувреме. Чалмърс, Хейт, Уилкинсън и Върбанов са останалите играчи с двуцифрен актив за Левски, като Чалмърс, Хейт и Уилкинсън имат по 11 точки, Николай Върбанов 10. Брендан Хейт и Джумен Джонс имат по 7 борби, а Брендан Хейт има и 6 асистенции. Няма как, като нямаш часовник за 24 секунди и не си го интегрирал в картината си, да видиш дали това е във времето или не. Вукашин Мандич има и 4 асистенции за отбора на Куманово, а в отбора на Левски